Да, за съжаление, у нас има една неонацистска, неофашистска вълна, която при това е яко примесена с този русофобски наратив. И трябва да кажем, че това нещо не е случайно. То абсолютно не е случайно. И аз спомнете още 90-те години, когато на Славейков имаш тогава книжен базар и там се появи в свободна продажба Майн Кампф на Хитлер. Моята борба на Хитлер. Тоест, от нас се започна с една открита, фактически фашистска, нацистска пропаганда. Нещо повече. Забележете, у нас години наред, до ден днешен, се води една борба срещу антифашизма. Десетки антифашистски паметници беха разрушени. Даже, забележете, тази година, когато Гергьов ден се празнува, така да се каже, българската армия, славата на българския воен, даже днешният ни президент Йотова не каза нито една дума за българските войни, които участваха в Втората световна война на страната на антифашистката коалиция. Една дума не каза този президент. Тази дама. Президент не каза една дума в защита на тези хора, които, повтарям, измиха очите на България, лицето на България заради срамния съюз с Хитлер. Това трябва да го кажем. Никой не каза с тихо. Няма ги в историята. Разберете, те не присъстват вече в българската история. Българската историческа памет на младите не присъстват тези хора. Това е срамно. Разберете. Тоест, ние на практика отрекохме нашата... Да не говорим за партизаните. С какво ли ги не нарекоха? Шумкари, които се криели, разбивали там, ядели кашкавали, разбивали мандри, така нататък, така нататък. Хората, които по чисто идейни подбуди отиват да се бият срещу фашизма. Как да ви кажа, жертвайки себе си, правейки себе си в саможертва и ти да тръгнеш по най-идиотският начин. Да криеш, че у нас беше, извинявам се, партизанска глава беше оценена 50 000 лева. Защо не говоря за тия фашистски, така да се каже, издевателства над народа? Близо 200 деца са избити от фашистите у нас. 200 деца. Разберете. От 6-7 годишни там, от тези децата от Ястребино, до, да речеме, 14-16 годишни там, Кукарешко и така нататък. Що не говоря за тия неща? Що не говорим за тия неща? Що говорим и повтарят даже хората от БСП и даже от БАС излиза с една такава формула. Една формула, която, видите ли, бил казвал Борис III, винаги с Германия, никога срещу Русия, сега само, че приначиха, винаги с Европейски съюз, никога срещу Русия. Може да си представите. Може да си представите. И сега, когато те са така, ние с кого сме? И това го говорят уж така наречените леви, които също, между другото, направиха едно престъпление спрямо антифашистското памет на България. С какво защитиха те това нещо? Те бяха на власт няколко пъти. Защо не възстановиха разрушените антифашистски паметници? И сега се питат защо те не са представени в парламента. И хората вече не ви вярват. От какво се отказахте? От всичко се отказахте. Разберете го. Оказва се, че у нас имаме два типа социализъм. Така наречен бюрократически социализъм, който дойде от последните години на социалистическа България, бюрократически социализъм, когато висшата върхушка на партията държава се бюрократизира страшно и се отдели от народа. Ето този бюрократически социализъм предаде всичките идеали, и антифашистските включително. И социалистическите идеали, и антифашистските идеали. Но знаете ли кое е най-интересното? Роди се един друг социализъм, аз го наричам народен социализъм. Да, той още не е институциализиран по никакъв начин. Той е вътрешно противоречив. Той не е изчистен нито теоретически, нито идейно. Тоест, нито теоретически, нито с ясни. Но той го има. Това са онези, които тръгнаха, да речем, на тия антивоенни маршове. Това са тези, които тръгнаха, да речем, да се борят срещу влизането на България в еврозоната. Това са тези, които се възмущават от онази страшна неолиберална политика, която прави всичко възможно, всичко да се плаща от нас, именно от най-бедните, от най-неправданите. Включително и това, което прави днешното правителство. Което, погледнете какво направи сега, даже последното, което е страшно, ако го погледнете. Въведоха фактически да се изчислява пенсията въз основата на часовете отработени, а не на дните отработени. Защото, виждате ли, много били на договор за 4 часа.
Вие ли не разбирате, мили господа, че една голяма част от нашите чурбаджи и зедници, т.е. днешните ни, така се казва, чурбаджи, днешните ни капиталисти, за да не плащат осигуровки и за да си намалят, така да се каже, разходите, ги принуждават тези хора да подпишат договор за 4 часа. Те работят по 8, даже по повече от 8 часа. Но им се води 4 часа и поради тая причина много от тия хора сега с завеждането на тая поправка, така да се казва, какво се получи? Те даже няма да могат да се пенсионират. Няма да имат време, години за пенсия. Разбирате? Да не говорим, ще им се намаля отпуската и така. И днешните, какво не разбират ли това нещо? Защо не товариха тези хора? Защо не следят, извинявам се, защо не следят именно това нещо, дето се казва, да се оправи, да няма такова нещо, да се плаща както трябва, осигуровки, така нататък, да има реални трудови договори. Защо не следят по тия неща? Защо не правеха? Или да речеме същото. Даже Международния валутен фонд, Европейската комисия предупреди, че трябва да се премахне този така наречен плосък данък у нас. Да се плаща 10%. Нали? И физическите лица, и юридическите лица. Че това трябва да се премахне. Особено за физически лица. Но и за юридически. Защо ли се не въведе за юридическите лица един диференциран данък? Ако ти произвеждаш стоки с висока степен на добавена стойност или високотехнологични, да, нека да се остане 10%. Ако извинявам се, ти си някаква банка, която прави, така се казва, свръхпечалби. Ти си някаква хазартна организация, така да прави пари от хазарт, така нататък. Извинявам се, там данък трябва да е висок. 40, 50, 60%. Защо не? Защо не? Какво съдейства за развитието на България? Разберете ли? А за физическите лица, какво е това нещо? Онзи, който, извинявам се, едва, извинявам се, му стигат. Затова имаме работещи бедни. 30-40% от нашите работещи са работещи бедни. И едва му стига да си нахрани децата. Той заради това младите вече нямат деца. Те не виждат ли пряката връзка между социо-демографската катастрофа и той жесток, геноциден, неолиберален модел въведен в България. Не го ли виждат това нещо? Днешните. Извинявам се, страшно нещо е това. Фактически имаме един елит, който се сменя. Сменя се лицата, уж се сменят лицата. Не само политически, за съжаление икономически, така наречената олигархия. Нали? Макар че ето днешният министър на земеделието го питат по телевизията. Какво ще кажете за олигархията? Той казва, какво е това олигархия? Аз не знам такова нещо. Мили господине, погледнете тая програма, с която излезохте, дето се казва като партия, Прогресивна България. Вие там пишете за олигархия. Там погледнем, господин. Щом ти не знаеш какво е олигархия. Може да си представите. Тези хора какво мислят за обикновения човек? Ма разберете го, тая корупция, тя удря по най-бедните, най-онеправданите.